с играта? Естествено, че съм доволен, след като отбора ми е победил, както аз съм доволен. И от играта съм доволен, и от организацията на игра. Доволен съм. Червения картон не сте доволен, сигурно? Не съм доволен, защото нашия футболист се изпусна нервите. Съвсем закономерно се го получи този картон. Съвсем заслужено, даже поздравяване на съдията. Той твърдеше тук, като излизаш, каза, аз няма нищо. Еми аз няма нищо, сега ще има глоба. Може и два шамара да му забиете, такова не, че стане. Мови се обясняваш на тече. Не. Вече ви излезе име. Въпроса приключиха. Излезе ви име, че за? След мача сте такъв афектиран. Не, глупост. Нали се извиних за това, че стана. Добре.